Добро утро на тези, които гледат сутрин и добър вечер на тези, които гледат вечер. Така, здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днес реших да снимам много малко влогче, тъй като днес съм на тренировки по баскетбол. Тренера изисква да сме точни, затова ще се чакаме от 2:50 с моите приятелки на пианото. Ако живеете в моя град, знаете къде е пианото, ако не живеете, не знаете. Много естествено. Какво говоря? Така че да, надявам се да ме виждате, защото съм на задна камера. Сега в момента е сутрин при мене. Да, но това клипче може би ще го кача вечерта и някои ще го гледат сутринта на другия ден, тъй като днес е неделя, утре имаме училище. Така че да, хора, довиждане сега и ще се видим после. За кухата неща и макарони. Здравейте хора, отново сега ще си пиша домашното по-английски. От хопскоч до Оун, до тука. Така хора, аз съм готова. Оправих си стаята, преди малко чистих с пръкнокачка. Сега вече е време. Така че хора, ще се видим навънка. Чао! Хора, вече тръгнах. Аз съм до светофарите почти. Тоест, виждате от тук, обаче съм почти до светофарите. Да. Гледайте. Надявам се да ви харесва. Съжалявам, че ако не чувате много, просто е много ядра. Сега разбрах, че си бях сложила на бърз кадър, така че съжалявам. До виждане. И до скоро. Почти съм там. Имаме тренировки и сега мислим да се влеем малко и след това да се прибираме, защото аз трябва да се къпя, изпотена съм цялата. Изпотена съм цялата. Какво друго? Изпотена съм цялата бесто и мириша, сигурно. И така че да, ще люлеем малко и да видиш. Знам. Ще люлеем малко и си тръгваме. Какво стана? Къде има линейка? Като чуеш линейка, трябва да пипнеш червено по най-бързия начин. Майко. Така, те са луди. Нали знаете, че го качвам? Нищо. Добре. Така хора, преди да се прибера вкъщи, се полилях малко и изведнъж е така падна. Добре е, че си запазих лицето, защото иначе ще да си щупя нещо от лицето. И това е носа. Може би. Така че чао. Не знам си какво хиперуморното ми е. Искам да се изкъпя. И да се почина малко, защото да. Да, хора. Чао! Така хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да дадете лайк, да се абонирате за моя канал и не забравяйте да коментирате долу в коментарите какво мислите за това видео. Дали ви е харесало влогчето и да. Между другото, забравих да ви снимам залата по баскетбол. И да, забравих да снимам. Между другото, след като кача това клипче, което ще бъде след малко, след като се изкъпя, ще направя още едно клипче, обаче не знам каква да ни е темата, затова моля ви коментирайте долу в коментарите каква да ни е следващата тема на следващото клипче. Довиждане хора и ще се видим в следващото клипче. Чао! Обичам ви! Bloopers! Или не знам си какво. Мъга, хипертопото ми е, боли ме врата, боли ме всичко, искам да се изкъпя. Тази камера заредена ли ми е? Нямам батерия. Трябва докато се къпя да я зареждам, защото нямам батерия. Нямам батерия. Опа, батерията е празна. Добре, айде, чао. Не. Сега ще трябва да я зареждам. Ми хубаво, чао. До скоро ловете и ще се видим в следващото клипче.